Здравейте! На всеки от нас му се е случвало да се събуди с подути пръсти на ръцете, с турбички под очите, вечер в края на работния ден, обувките да ни изглеждат тесни, защото са отекли глезените и стъпалата ни. Тогава обикновено казваме, че сме задържали вода. Каква е причината това да се случва? Какви рискове за здравето крие? И как природата може да ни помогне да се справим с този проблем? Ще ни каже днес доцент доктор Мария Папазова. Мила ми Мария, здравей! Здравей! И аз съм задържала. Тъкмо щях да кажа, ти, която живееш, храниш се, грижиш се толкова добре за себе си. Последните 15 години. Неща, да, не може да не ти се е случвало. Това исках да кажа. Добре, говорили сме с теб неведнъж и казваме непрекъснато на зрителите колко важно е да сме добре хидратирани. Но в случая не се касае за хидратиране. Да, важно е да сме добре хидратирани. После кажем, че може, ако не сме хидратирани, да задържаме вода. Но това е различно. Кажи, кое е различното и какво се случва? Водата в организма има определени пространства, в които трябва да съществува. Вода има в клетките ни, вода има в междуклетъчното пространство, което трябва ритмично да се дренира, така че да няма излишно количество там. И не говорим, вода е малко вулгаризирано, мисля, че зрителите разбират, ние говорим за междуклетъчна течност, която би трябвало да се оттича ритмично в лимфните съдове, които се зараждат в това пространство между клетките, след това стават съдове с клапички. Ние говорихме скоро за лимфна система. Но всъщност тялото е около 70% вода, мозъка е над 80% вода, дори костите са близо 30%, мазнините съдържат много вода. Мазнината всъщност дава, когато разпадаме мазна храна, когато консумираме, дава много вътрешна вода на организма. Така че това, колко сме хидратирани, зависи от това колко вода поемаме, каква храна поемаме и колко е влажен въздуха в крайна сметка, но важното е да няма задържане на екстрацелуларна течност, която не се дренира в лимфо и респективно след това в кръвопоток. И това се изразява вече, това наличие там, което не е правомерно, което е начало на някакъв болестен процес в последствие. Да. Вече трябва да бъде измерено, защото може да даде подуване. Сега ще ми кажеш, като кажеш, може да даде подуване. Аз примерите, които дадох с ръце с крайници, може ли да е общо някакси навсякъде? Да, точно това щях да кажа, че имаме най-различни видове отток. За съжаление, човек може да не подозира и да се открие, че има свободна течност в малкия таз, в плеврите, в перикарда. Общото подуване е понякога скрито, но е много опасно. И ние всъщност, аз предлагам днеска да говорим за този тип отток, с който можем да се справим, на който може да правим и профилактика с природни средства и с начина си на живот. Защото има оточни състояния, особено генерализирани, които са опасни за живота. И те са обект вече на намеса, на спешна помощ. Ще ми кажеш и за тях, но аз ще говорим за локализирани отоци. Да, аз това ще да кажа, че казах тези, които може би най-често се случват и на всеки са се случвали. Да. Млади сутрин, хора, като се събудим, да не можем да си свием скувани ръце. Да, някога не можеш да си свиеш до край сякаш краката, като че ли ставите коленете се. Да, имахме идея. Е, сега и знам, че си писала и колегите Крумче. Може ли да вкараме това, което доктор Когато имаме предвид гравитацията, нали, все пак до някъде сме в обсега на Нютоновата физика, така, на тая планета, макар че тя се описва от квантовата. Ето, ние имаме, тук видим отток, но ще започнем, да, погледни, да, колко са различни двете ръце. Аз оне ден ще вметна в скоба, в връзка с темата, имах пациентка, която единия крак беше двойно по-дебел от другия, и после в рамките на причините ще обясня какво се оказа при нея. Целият крак беше отекал. Тъкмо и редакторката ми казва, и аз се изненадвам от това, ма наистина ли може само едната страна, така ли? Да. Има възможност целият крайник или само под бедрицата. Аз мислях, че или двете ръце и двата крака, въобще не си мислях. И е по-опасно. Опасното, когато погледнем организма, има несиметричен отток, това означава, че някъде нещо се е запушило само от едната страна, както се оказа при нея, тя постъпи в болница. Така че може да има подуване не само на крайниците, нали, и да сгъваме пръстите и да виждаме глезените и да ни стискат обувките, може да се подуем около корема. Да. Можем да измерваме. Корема, да, също често се случва. Да, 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 да.
Ставите могат до толкова да оттекат, че да се наруши движението и да има болка, защото отока притиска нервните окончания и много често са проводени с болка. Така че това не е безобидно, но има и случаи, в които отока е твърд, когато продължи дълго време, или е мек. Можем да натиснем кожата и да видим, даже има съставена такава скала, защото е едно да натиснеш и да видиш, че има тръпчинка. И я да видя, къде е тук да на ръката ли нямаш се натиска? Ми откъде да знам? Тук ли трябва да ме натиснеш? Да, тук трябва. Ема тук е много тънка кожата. Не, нищо не остава при тебе. Обикновено, когато има отток, започва тук. Да, ние видяхме тук една ръчичка, пухкавка може, такава. Може да се натисне около глезена, може да се натисне под бедрица. На май редовно ли се отбелязват чорапите? Не, нямаш отток. Няма, това, че глезена, около глезена може да се отбележи ластика на чорапа, не означава, добре, че има патологичен отток. Добре, как да се тестват хората сега, като натиснат, ако сега бавно се връща ли, какво? Да, важно е колко потъва и това може да се измери в сантиметри, има скала от 0 до 4. Важно е потъва ли, колко потъва и колко бавно се изглажда сгъвката. Значи на 0 нямаме отток, на 4 се мери и времето, в което се връща обратно. Да. Ето тук има едем, се казва на латински, или подуване. Ето погледни, тук вече има и възпалителен процес, защото е за червен кръг. Ето на тази ръка, ако натисна, да, ето, ще има глъбнатото и бавно ще се връща. Понякога трябват минути, докато напълно се възстанови такава кожата кожа. Да, да. Уточните състояния, Гала, никак не са редки. Това е една много важна тема. Още повече ще видим накрая, когато обобщим, че ние по този начин помагаме и на сезонния орган на черния дроб, помагаме на бъбреците, дренираме целия организъм. Ето вижте как стои хладно от там, където е натиснато. Да. Надявам се, че на камерата се вижда достатъчно. Вижда се, има изведен и със стрелка проблема, как наистина кожната повърхност хлътва надолу. Да. Ето е скалата. Всъщност, това, което ти ни казва. На нула нямаме никакъв отток. На 2 мм вече имаме начален. Да. На 4 мм процеса напредва. След това имаме вече 6 и почти сантиметър. Това е много хлупване 8 мм. Да. Да. И съответно това, толкова време за връщане, секунди, за възстановяване. Тук в началото мерим 10 на секунди, а след това може да има до 2 минути. И ако се задържи... Как до 2 минути? Да, накрая, ако тази... Виж колко пръста, колко е хладнала навътре. Да. И ако мерим, мерим с часовник и видим, че повече от 2 минути, значи наистина едно много сериозно уточно състояние. Боже един мой, от чакай, това, който дълго време ще се дренира. Подпухнала кожа, тръпчинка си ми написала, ставите. Това е. Ясно. А турбичките понякога под очите също са свързани или не? Подпухване на устните сутрин? Специално ще кажа за турбичките, защото и аз си патя от това. Когато говорим за причините, причините са най-различни, но много е важно, освен да приемаме вода, за да сме хидратирани, да имаме нормален минерален баланс, нормален витаминен поднос. Така че, за да няма отоци, трябва да има и, освен основното хранене, което да бъде нормално, трябва да имаме и хранене с добавки, тези фитонутриенти, които получаваме от природата, като добавки, като билки, за да може организма да борави с нормално количество белтък, електролити. Иначе нещата Мила ми, Мария, какво количество вода можем да задържим течности? Ами, различно е в зависимост от това доколко сме здрави. Един здрав човек може така случайно, по някаква причина, храна, която се държа солено, да, приял с солено, стоял много дълго, да задържи до 2 литра, 2,200, като организма ще се регулира, боравейки с различна диуреза, с различно количество урина. Ето тук са. Но когато сме пълни, мазнините задържат много вода. Когато имаме хронични това сърдечни да или бъбречни. Само като го дигам, вече си представям, ако е по тялото ми някъде по-неприятно нещо. Не казвам, нещо че е добро, но казвам, че не излизаме извън нормата, ако това нещо е за кратко, примерно. Да. Чрезвичайно така можем да задържим... А този бидон, защо си го сложил тук? Този бидон е, представи си, ама не знам, аз не се наем да го дигна. Ако ти се така решиш, това са 7 литра, Гала. Болният организъм в кухните и в тъканите може да натъпче 7 литра. Представете ли си как ще олекнем, ако това нещо се дренира? Господин, аз и ми на това съм доволна, човек, ако го нямаш, разбира се. 2 кг ще спадна. Ако това нещо го махне. Божичко. Но това може да го задържи, уважаеми зрители, един здрав
крайна сметка организъм, който има някакво моментно неразположение. Да. Но в крайна сметка днес ще дадем практични съвети как човек може да се справи. Да. Но искам да подчертая, че има уточни състояния, които са свързани и пак ще го кажем с сериозни здравословни нарушения, с нозологични единици, с диагнози. Так му ще те питам какви рискове за здравето крие това задържане на течности. Някои сигурно са тези, за които говориш, свързани с диагнози и са много сериозни. Да, но да речем, че няма диагнози, че дълго време, примерно, отича десния глезен, човек не взима никакви мерки, мисли си, че като дигна краката малко, освен, че наистина трябва да имаме някакви ритмични двигателни движения, ще го кажем и това. Много е важно да знаем, че в човешкия организъм всичко е изчислено от този, дето ни е направил, в един фантастичен баланс. И когато изтича междуклетъчна течност и стои в междуклетъчните пространства, там възниква една реакция на отлагане и на повишена синтеза на колаген. Реагира имунната система, клетките фибробласти. Настъпва един съвсем невидим лек възпалителен процес в тъканите. Те не се хранят добре. Нарушава се енергетиката им, няма енергия и обмен на веществата нормален. Интоксикират тъканите, защото тая междуклетъчна течност съдържа токсините от всяка една клетка. Постепенно настъпва това, което медицината наричаме индурация, втвърдяване и склероза. Значи една оточност, независимо дали е локална или обща, стига да не е спешна, във времето ще доведе до едно предварително състаряване на тъканта. Това може да проличи. Сещаш ли се какво виждаме по кожата на хората с разширени вени в един процес във времето, в който вече... Да, но покафеняване... Това се нарича пахидермия. Опадват космите, кожата става грапава, гладка, понякога блестяща, получава отлагане на пигмент, може да бъде синхава. Всичко това е свързано с нехрането на тъканите, което може да се получи при задържане на течности. Така че това не е козметичен момент. Нали? Тук съм оттекал и малко си отичам, а трябва наистина да се вземе. Добре, да се върнем малко там пак, докато ми разкажеш малко какви могат да са причините да се случва това задържане на течностите, като нека да не обръщаме внимание на тези, които са свързани с сериозни проблеми, които имат нужда от специализирана лекарска намеса. Само да ги изреда. Чулотоци има при сериозни инфекциозни възпалителни процеси, които променят пропускливостта на кръвоносните съдове. Всякакви възпалителни процеси. По принцип на самото възпаление, един от симптомите, които учим в университета, е оточност на тъканите. Така че всички хронични възпалителни процеси, при всички случаи, макар и да не се вижда някъде, отвътре има оток. При алергичните състояния, понякога те са изразени предимно с оток. Може да има туморни състояния, които притискат някъде. Аз съм чувала, няма да говорим за това, просто вметвам, че съм чувала, че понякога от задържане на течност в белия дроб може да се стигне до смърт. О, сега специално щях да кажа, че имаме тъй наречените камбани. Белодробният отток, когато е остър и е терминален, е края на биологичния ни живот. Това може да бъде и мозъчния отток. Може да има един по-лек мозъчен отток след мозъчна операция или когато има още неопериран човек, но има някакво туморно или друго страдание. Когато имаме отток в мозъка и белия дроб, нещата наистина са много сериозни. Също е когато има излив на такава течност в перикардната турбичка, турбичката около сърцето. Това са вече тежките състояния, но са червена лампа. Да, и плюс това те да започнем с състояния, които са, така да се каже, близки до физиологични начина на живота. Примерно едно нарушение, в кавички, на начина на живота е бременността. Да, там няма начин краката ти в последните месеци, особено когато матката плода. Това е механично притискане и се нарушава пропускливостта на венозните съдове. Лимфата не може да се оттече ритмично. Това е състояние, което ще отмине. Да, тук няма какво да направим, освен да се движим малко повече, да подпомагаме движението на близко лимфата, до това ще го изтърпим. И предменструалния синдром, като говорим за женски отоци. Тогава често има да подуване. Може десетина дни, а може седмица или само няколко дни преди да дойде менструацията, заради рязката смяна на естроген с прогестерон и пад на прогестероновата секреция, защото хормоните също имат отношение към това дали има оточност или не, когато става въпрос за жени в менструален
пълен цикъл. А всъщност бъбреците ни не могат ли да изчистят тази задържана вода по сега, някакъв начин? Сега, по принцип, аз и одеве споменах, бъбрека, защото това е една много интелигентна система, бъбрека лавира с количеството урина, наричаме го диуреза. Да. Може двукратно и трикратно да увеличи диурезата, може да я намали в зависимост от това, начина на живот какъв е, ако примерно човек е много динамичен, но през конкретния ден е много статичен, може да му се появят отоци, може да усети, че почва да пишка след това по-често. Интелигентният организъм лавира, може да удвои, може и да увеличи още повече диурез. Но това е в рамките на физиологичното. Ако това нещо става непрекъснато, ние трябва да потърсим каква точно причина е довела до тези отоци. Да. Механичен отток е, когато седим дълго време, затова моя съвет е на всеки половин час стоен. Аз също стоя пред компютъра непрекъснато. Нямам отоци. Не ми стискат обувките. Но свикнах, научих се, не ми беше приятно. На всеки половин час ставане, раздвижване. Ако човек е вкъщи, може да легне и да вдигне краката нагоре, да, да ги облегне на стена. Ако е в самолет и не може да легне и да се облегне, може да става, защото има дълги полети, които също са свързани с отоци. Може да движи глезените, да мърда пръстите, да тръска ръцете. Това с лимфната система ли е свързано с капилярите? Сега, по принцип, имаме 4 механизма. Независимо от причините, които ще продължим да изреждаме, имаме 4 механизма, които водят до това изтичане на течност между клетъчните пространства и отоци. Първо, венозен застой, който може да е като при бременност от притискане, но може да е от други фактори. Тоест, увеличено е хидростатичното налягане в венозната система, блокира се оттичането в лимфата, защото венозна и лимфна система са тясно свързани. Тук ли са и капилярите в венозната система или не? Не, капилярите са крайните окончания на артериите и при тях настъпват, те носят хранителните вещества и кислорода към тъканите, но те са миниатюрни. Само един ред клетчици. Много лесно да ги притиснеш и да се промени тяхната, казваме, пермеабилитет. Трудната дума означава пропускливост. Нарушение на капилярната пропускливост е всеки възпалителен процес. Всяка алергична реакция, която в основата си представлява възпаление. Всяко разрушаване прекомерно от свободни радикали, т.е. ние не поемаме антиоксиданти, нито се храним с плодове и зеленчуци, нито приемаме добавки. И постепенно се изяжда тази съставка, съединително тъкана, която изгражда капилярите. Това така, може ли да доведе до задържане? Абсолютно. Значи нарушена капилярна пропускливост при възпаление или някакъв друг фактор, може който да доведе до задържане на течност. Намаляване на протеините в организма е промяна на осмотичното равновесие в организма и също, например, бъбричните отоци много често са, както казваме, хипопротеинемични от липса на белтък. При нефрозен синдром бъбрика има увредени каналчета, ситото на бъбрика става широко и изпуска голяма част от протеините навън. Но от липса на протеини, виждава ли си ги тия горките дечица в Африка, примерно в Сомалия, дават едни подути корени. Да, клющави с коренчета. Да. Това е алиментарен хипопротеинемизъм. Тоест, те нямат в храната си достатъчно белтък. Ма това свързано ли е с задържане на течност? Да, да. Белтъка в организма, водата се движи екипно, заедно с натриевите иони, сулфатните иони и белтъка. Така че ако няма в кръвното русло достатъчно белтък, а той трябва да се наваксва с храната, той няма как да дойде от някъде. И ако няма достатъчно белтък, при започва тези дечица, да, това да, липсата няма, на белтък да, води до тези продукти коремчета за задържане на течност. Да, те нямат белтък. Колко белтък ни трябва? Ние пък на запад прекаляваме, Гала. Значи, като отидеш в ресторант и те сервира, да речем, пържола, ако я премериш, тя е поне 10 см и повече. Не гледам към теб, т.е. защото и аз ще си хапна един хубав стек, като идем на ресторант. Сега на Велик ден я ще опитам агнешко, но има вече сочничък. Да, ма това е на обяд. След това на вечера парче риба, да речем. Сутринта няколко пържени яйца с бекон. Тоест, белтъчини много влизат прекалено, в организма. Прекалено. А колко е нормално все пак, за да нямаме в резултат на недостиг на белтък задържане? Максимум, говориш за чисти аминокиселини. Така. Това е чист белтък, да го наречем, чист протеин. Максимум по грам на килограм тегло. 48 килограма, 48 грама чисти обаче. Това не означава... Значи за среден статистически човек на ден 2, белтъка от 2 яйца
изядени, разбира се, жълтъка, който е много полезен, и около 120-130 грама след изпичането претеглено месо, да речем. Добре. Това е за един ден. Виждаме една реклама, след което даваме много конкретни съвети за това как да се справим, какви са другите причини има, да. И как да им противодействаме, как да се справим с задържането на вода в организма, природни средства, една стройна комбинация. Прекрасна комбинация съм ти приготвила. С доктор Папазова днес си говорим за нещо много важно, нещо, което се е случвало на всеки от нас, задържане на течност в организма. Но ако е преходно, само, е окей. Но... Да, ако е преходно, е добре. Казахме, че всеки почти се е събуждал с отекли пръсти на ръцете, трудно сви в ръцете си или вечер с отекли глезени и стъпала, но, за съжаление, задържането на течности в организма съвсем не е добро. Говорим в момента за причините, да. И изредихме няколко причини. За едни леки оточни състояния, макар и перманентни, с които ние можем да се справим, може да помогнем. Затова и даваш съвети какво да правим. Значи, изтичането в междуклетъчното пространство в крайна сметка опира до нарушен капацитет на лимфен дренаж. Лимфната система е претоварена и не може да си свърши работата. Там тези мазноти, така да ги наречем, всичко разградено. Ако има някакъв вътрешен възпалителен процес, детокса от клетките, всичко изтича в лимфата. И разбира се, че всяка една система може да бъде претоварена, което означава, че за да няма отоци, ние трябва да се грижим за чистотата на лимфата. Говорихме за това, да, много. Да, говорили сме, но, има ли отток, значи трябва да стимулираме по някакъв начин лимфния дренаж. Друг момент. Дехидратацията. Е, това ме изумите, го каза преди малко. Как може да сме дехидратирани, а в същото време да задържаме течност? Да, аз бях така преди. И знам защо. Защото всичко в организма, помниш Барбара Рен? Така, нейното, да, определение. Човек е проветка. Всичко се случва във водна среда. Хормоните се движат чрез вода, хранителните вещества се движат чрез водата. Всички системи, храносмилателна, дихателна, нервна, жлезите с вътрешна секреция, всичко има нужда от определена квота течност. И когато ти не я доставяш, не пийки достатъчно количество вода, организма се изхитрява и започва да си дърпа и събира вода и могат да се получат отоци, като той взима повече от храната, изтегля от депа, може тогава да се вдигне и кръвно даже, защото кръвното също в огромен процент от случаите е израз на такава вътрешна дехидратация. Да. Затова е много важно, както сме казали, по 35 до 40 мл на килограм. Точно. Всеки така да се сложи кантара и тези, които са 150 и нагоре, да му мислят. Давай натам други причини, защото другите... искам да даваме и варианти за справяне. Споменах натриеви соли. Трябва много внимателно да се борави с натрия, да не ядем пресолено, да не ядем сол, която... И ела, като говориш за сол, ето тук си сложил една солничка. Да. Да видим. Да, тук е добре да ползваме тая сол, за която говорим с теб неведнъж. Не е прекалено обработвана, хималайска, значи, да речем. Най-добре морска е, да, естествена сол, защото иначе е един гол синтетичен натрий, с извинения, който се натрупва и това не е добре. Тук знаеш трябва... как се бори? Да, тук се включва, така, трябва добре да го занулим и трябва да точно един грам ни трябва. Един? Ми дай да пробваме. Да, слагай внимателно, да, аз ще гледам. Това е количеството за деня, не за едно хранене. За целия ден? Да, за целия ден. Тук са 43 мг, трябва да стане 1000. Това са 3 щипки сол. Ето, да. Това е за деня. А не забравяй, че има в хляб. Това ще да кажа, да. Във всичко има набутана малко сол, която то не е. Дори бисквитите, да, които са сладки, има скрита сол като на бухвата. А обикновено, какво правим? Ако трябва да си направим салата, ще направим така. Да, после, така, ако трябва да си подправим още нещо, ще направим така. Служи. Я върху и още нещо, печеното, да. И то става, да, погледни какво количество. И задържаме вода непрекъснато. Тук станаха 6 грама. Още повече, ако няма да речем витамини достатъчно, витамини Б. Витамините Б са изключително важни за всичко, както знаем, за нервната система, за кръвотворението, но и за задържането на вода. Витамините B1, B5, B6, B12. Така. Можем да ги набавим отвън, не само чрез добавки, чрез мая, да речем. Маята е изключително богата, да, знаеш, бираната мая, хлебната мая. Да, чували, да. Бобовите храни, ядките съдържат витамини Б. Да, да. Бананите съдържат, значи, витамини Б. Да, значи имаме боб, повече леща, в менюто, да, си, да, да, в менюто. Чушките, лютите. И освен това, от месата риба, тон и пиле съдържат, да, повече витамини Б. Така че това трябва да се консумира. Така. И
И да спрем до тук с причините, защото имаме казани доста причини, казани някои варианти за справяне. Хората намериха себе си някъде, сега да видим какво правим. Ми ти първите стъпки ни подсказа какво трябва да правим. Пиенето на вода, внимаването с белтъчините, витаминозни, движението, почистване на лимфата, за което сме говорили, няма сега отново да говорим. Внимание за алергии, възпаления. Другия полезен ход ни дава природата, но след малко за него, сега ако искаш, имаме едно видео с две дами, които са ползвали билките и тази комбинация, която природата ни предлага за справяне с задържането на вода. Виж какво ще ни кажат, след това ти ще ни разказваш. Ще видим ли, Таре? Добре. Чакай да посоля още малко. Работата ми като лекар е доста статична и с промяна на времето и температурите започнаха да ми отичат не само краката, но и лицето. Имам усещането за постоянно подуване. Преди месец стартирах приема на комбинация от билки, ортосифон, ронянка, глухарче, бреза, горчив портокал. И още след първата седмица почувствах лекота в краката, отоците бяха намалели. Постепенно и сутрешното подуване на лицето изчезна. Комбинацията на тези билки е подходяща за мен, а и успях с балансирано хранене да намаля теглото си с около 3 кг. Чувствам лекота, независимо от факта, че не съм променила начина на работа. Много често идват хора, които се хранят нездравословно и водят заседнал начин на живот. В резултат на това се оплакват от наднормено тегло, липса на енергия, турбички под очите, отоци по крайниците и цялото тяло. Тогава аз им препоръчвам комбинации от билки, сред които ортосифон, ронянка и глухарче. Така това им помага по естествен път да се освободят от задържаните в организма течности и заедно с здравословния хранителен режим и тренировките да постигнат мечтаната от тях изваяна фигура, да бъдат отново жизнени, здрави и енергични. Видя ли, Мария, хората за тази комбинация, хората знаят, природата знае, не хората, за съжаление, хората не знаят, но природата знае. Природата сега, ни дава разкажеш решения, като най-важното е егала да може да комбинираме. Тъй като днешния начин на живот е наистина, както каза последния говорящ, изключително неблагоприятен за механиката и за физиологията на тялото. Ето, зрителите вече видяха първата билка от комбинацията. Виж колко е красива. Тя е много красива. Това е едно красива, тропично растение, което у нас не достига крайен цикъл на биологично развитие, не му озряват плочетата, ортосифона. Не го и знаех, покрай днешното предаване. Това е уникално нещо. Значи, то може да ти удвои диурезата, така че да се дренират тъканите много бързо. Двойно повече урина почваш да излъчваш. Да, ортосифон. Така, добре. Много специфичен химичен състав, благодарение на който е, освен че е диуретично средство и то много мощно, стимулира гладката мускулатура. Да речем, ние задържаме урина, имаме някакви песечинки, имаме камъни, не дай Боже, блокиран уретър. Да. Спазмите на гладката мускулатура отпуска. Освен това, влияе много добре на секрецията на стомашни сокове и на секрецията на жлъчен сок. И това, на което искам да наблегна, ние тук имаме две в едно с тази комбинация. Значи, ние сме в сезона, в който трябва да оправяме черния дроб и да го чистим. Да. А това става като стимулираме екскрет на жлъчен сок, за да може да се промият каналите. Да. Всичките билки, които ще кажа, имат това качество, без ананаса, да речем. Добре. И горчивия портокал. Така че това е изключително важно. За глухарче сме говорили, Мария, и аз съм се извинявала. Това простичко глухарче, колко качества безценни. Корените са храна. Ако щеш, това е да си стегнеш венците, да се нахраниш, защото е витаминозно, има белтъчини, има стероли, има мазнини. Листенцата като свежи на пролет са вкусна салата. Салата, то затова, защото е толкова хранително. Да. Освен това, то влияе много добре, както знаеш, на всички жлези, особено на панкреас. Стимулира инсулиновата секреция. Има каучукови, дъбилни, смолисти, сапонинови, витаминови, има много витамини Б вътре. Но има много сериозен диуретичен ефект. Прилага отново, се не само за стабилизиране на хроносмилателен тракт и за помощ при диабет или предиабетно състояние, метаболитен синдром, но много добре влияе с диуретичен ефект, чисти, дренира организма, влияе добре и върху жлъчегонно действие. Да, изключително. Така. Много добре се вързват двете с ортосифона. Добре.
Сега имаме една друга билка, която също е жълтичка и е Миши уши. Само, че тук вече... Тази също не да. Я знам. О, мишите уши наглед малко че приличат мекичка, всъщност, на глухарче. Като много точно Миши уши. Като погледнеш зелените листа, цветовете са жълтички. Но да, листенцата са точно като Миши ушета. Тя, билкарите много добре я знаят. Не знам дали не сме говорили в студиото с Байдончо или някой друг, но мишите уши имат и много специфични съединения. Лутеолил 7 гликозид. Белиферон и много антициенидини. Се смисля, че не е останало нещо, което да не си ми казвала, обаче да, направо трябва да се учат като чущ език. Да. И тези мишуши също имат едно много глобално действие върху организма, на детокс, на ускоряване на обмяната на веществата, жвачегонно действие и стимулират също отделянето на урина и дренирането на тъканите, имат теоретичен ефект. Така че сега имаме една тройка, която може да ти увеличи двойно диурезата, да ти помогне на черния дроб, до тук е идеал. Айде квартет да стане бреза, сме говорили много за още брезата ще има, и е обаче, да. Значи, свойствата на листата, както знаеш, и свойствата на пъпките и на рисите са различни, защото имат различен химичен състав. Но ако вземем изцяло брезата да я погледнем какво ни носи най-напред, тя е храна. Уникална храна. Вътре има бета-каротини, витамин С, има танини, има смоли, има етерични масла. Изключително много неща. Но това, което в случая ни трябва, са пъпките. Пъпките имат определен диуретичен ефект. Те се прилагат за изчистване на бъбреците, прилагат се при камъни, прилагат се при песъчинки и имат общо дрениращ ефект. Цялото растение е храна, детокс, изчистване на бъбречната отделителната система. Имаме и суха, имаме и свежа. Да. Това са листенца. И това, ако не се лъжи, е горчив портокал. Да, не сме го опитвали, но то предимно е в Китай, това е прекрасно горчиво портокал. Че знаеш ли, то на шумя във връзка с едно вещество, което се извлича отвътре и вече се синтезира и се казва синефрин. И когато се сещам за синефрина, се сещам да повторя, че това е една синергична комбинация. Точно така. Сега какво носи синефрина? Я кажи какво носи синефрина. Само за един отток не казахме, нарочно за да го кажа тук. Какво представлява целулита? Представлява отток на масната тъкан. И то не е ритмичен и кожата почва да става портокалова. Значи, това нещо студентите могат да го използват, за да си вземат изпитите. Не точно това, а синефрин е извлечен от него. Когнитивен активатор. Помага за концентрацията. Повишава обмяната. А мобилизира масните депа. Така, че има мощен липолит. Да. Защото хората... Не, и за целулита, и за редукция на теглото. Точно сега на пролет. Пак още в едно. Защото това е много важно да се подготвим по естествен начин за летния сезон. Изключително добре, косвено и пряко съдейства за редукция на теглото, освен че общо тонизира. И ананаса знам, че има едни ензими, които помагат за редукция бромелоин на теглото. И всички други ензими. Виж, тялото без ензим нищо не става. Ако искаш да постигнеш ефект, трябва да включиш ензимна комбинация. Защо да не е естествена? Защо да не е включена в общата комбинация? Да. Така че специално белтъчната фракция, която има отношение към отоците, много ще спечели, защото стари, ненужни вече протеини ще бъдат разградени, ще отстъпи място на синтез на нов белтък, активен в организма. Значи може да кажем, че природата ни предлага една прекрасна комбинация, която ще ни помогне да се освободим от задържаните течности, да свалим няколко килограма да се справим с целулита, който... и да изчистим черния дроб и на пролет да имаме един здрав черен дроб, след това до следващата пролет. Велика е майката природа, Мария. Както се казва, продължаваме след секунди. Благодаря ти. И аз благодаря.